крайна сметка равенство в днешната вечер между Ботев, Пловдив и Локомотив. Причините за него ще търсим от наставника на гостите в черно и бяло, Александър Томаш. Господин Томаш, започваме с въпроса: какъв е вашия коментар за срещата? Оцеля ли Локомотив в днешната вечер и въобще как успя да го направи? Може би наистина трябва да сме по-доволни, че спечелихме точка. Но вижте, това е дерби. Този мач няма нищо общо с другите останалите мачове. Но за мен това е четвърто дерби. Виждам през седмицата еуфорията при феновете. Виждам така настроението при футболистите. Това, което като съоръжение, като публика, по някакъв начин не повлия. Ние сме млад отбор още. Не минуваме проблемите, които имаме. Видяхте, днес играхме с ляв крайният защитник, нашия десен външен. В средата на сезона сме с къста скамейка. Имаме си много неща, с които мога да се оправдаваме, но като цяло позитивното за нас е, че когато не можеш да спечелиш един матч, е хубаво да не го губиш. А ние го направихме с мъжество, направихме го за нашите фенове, направихме го по начин, по който може би да е грозен, но важното, че не загубих. Що се отнася до стила и начин на игра, не успяхме да направим това, което искаме. Но не може в първата ситуация жълт картон на нашия централен защитник. По същия, аз ако почна да ги връщам, същото беше в Варна, в Черно море, същото е в 1948. Така че не мога да съм недоволен от футболистите си. Напротив, мога да ги поздравя. Съжалявам, че не успяхме да победим тук на тяхния стадион. Но в крайна сметка, може би спечелихме точка днес. Как се справиха вашите футболисти с атмосферата, с факта, че нямахте този основен стожер, на когото да се облегнете в лицето на вашите фенове? И това ли доведе, защото често отваряме темата и с вас около психологията, да станем свидетели на моменти, в които Локомотив изглеждаше припрян, плах, вероятно нерешителен? Губихме много единоборства. Всеки втори пас не беше грешен. Да, видях припряност, но това са нормални неща, когато искаш да играеш с топката. Вижте, ние изградихме за кратко време стил на нашия игра, който всеки един отбор съобразява с нас. И виждате агресията на всеки един отбор, като започнеш от ЦСКА. Всеки един, даже един Берое се опитваше по някакво време да прави такава агресия. Но не е лесно, не е лесно да устояваш всеки един матч, да излизаш от тази преса, да бъдеш агресивен, когато топката е в тебе. Така че аз пак казвам, не мога да съм недоволен в футболистите си. Нещо, което съм недоволен, е може би по-големи ротации да правим, но за да правиш ротации, трябва да футболистите. Така че не искам сега да се оправдавам с някои неща. Матч, който дерби, който не загубихме, сбихме се, показахме характер и защитихме черно-бялата общност. Като човек, който обича, а и практикува с отбора си, атакуваш футбол, вероятно нещо, което ще остави най-голяма горчилка в днешния двубой, връщайки се обратно към него, е факта, че Локомотив Пловдив не отправи нито един точен изстрел към вратата на Ботев Пловдив, само един, който бе неточен. И въобще в предния матч създадохте много положения и тогава, макар равенството да бе на лице, казахте, че Локомотив няма игрови проблема, проблем с резултатността, ефективността. Днес обаче светнаха ли някои сигнални лампи около неща, които ще опитате да подобрявате най-вече в атака? Срещу всички отбори, които играхме, неминуемо дали на полувремето или 60-та минута, те се вадят двамата външни, пускат нови двама външни. Неминуемо вадят централния плател, пускат нов централния плател. Мисля, че интелигентно ви отговорих на въпроса. Не може само ние и същи футболисти. Няма как. Ние днес дойдохме, Лео Сена е вътре в групата, за да бъде с отбора. Той е контузен, той не може. Няма как. Тошко Павлов също е в групата, той е контузен, няма как. Имаме де-факто 4 смени, които мога да направим. И мисля, че ги направим по най-добрия начин. Не загубихме матча, което е много важно, когато не мога да спечелиш. Да, не наложихме нашия стил и начин на игра, но за това си има и определен фактор. Често срещам проблем, с който се сблъскват треньори във вашата позиция, които водят тимове, които безспорно се представят по-високо спрямо очакванията и записват поредица от положителни резултати. Е свързана с това, че в някои моменти някои футболисти не са с чист разум. Трудно е да ме убедите, че няма обаждания, няма интерес към ваши футболисти, не говорят с тях агенти и така нататък. Така колко трудна е вашата задача при толкова сгъстена група от играчи,
да запазите всеки един от тях, макар и представяш се силно, далеч от тези неща и те да работят с чисти глави? Доста е трудно, не е само моя заслугата, на целия мащаб, на нашата психоложка, на изпълнителния директор, постоянно разговарям с тях. Неминуемо, когато ти звънят агенти или твой агент и ти казва откъде имаш оферти, това да не ти повлияе. Няма как, но няма смисъл да се оправдаваме с това. Аз им казвам, че там на зеления терен никой няма да пита дали си получил нещо или не си получил, дали ти се обажда, дали няма да се обажда. Там гледаш играта и за да отидеш да едеш бял хляб, там на зеления терен трябва да покажеш. И финален въпрос, каква реакция ще очаквате в следващия двубой, след като в крайна сметка, теглейки чертата, Локомотив Пловдив няма победа в последните си 6 мача. И от друга страна пък днешното равенство, девето поредно не загубено, за какво ни говори? За този отбор, който, нека го кажем така, е доста по-различен от тимовете на предходните наставници и в момента се гради. Хубав въпрос. Тук някъде през седмицата ми попадна доста така уважаван от мен журналист и мисля, че в България един от най-добрите каза, че Локомотив Пловдив има гръбнак, изграден от който страшно много уважавам, Сашо Тунчев. За мен не е правилно, когато вие журналист или някой водещ журналист вкарва мнение на феновете, а този отбор няма нищо общо отпреди. Може би тук е само Митко Илиев и Паскаля в този отбор. Двама души. Абсолютно всички други са нови. Така че, когато един доста така водещ журналист в България насажда мнение сред хората, мисля, че не е най-добрият начин. Що се отнася до това, аз искам да кажа, ние не правим трагедия. И в момента, в който ние направихме тази серия от 9 победни победи, това е благодарение на футболистите. Да, не сме спечелили толкова мачове подред, но това не означава, че правим някаква трагедия. Ние си знаем нашите силни страни, знаем си нашите слабости, опитваме се да ги работим, да ги отстраняваме. Не е лесно, но в крайна сметка мисля, че момчета дават максимум себе си и феновете, аз съм убеден, че са горди с футболистите си. Благодарности.